Здравейте, хора! Мина бая време, откакто последно съм бил активен в YouTube каналът на Филмова носталгия и реших, че днес имам така подходящ момент, в който да направя едно анбоксинг видео. И именно това са на два борея, които получих днес от Англия, благодарение на Ангел Ангелов, за който съм много благодарен. Спести ми доста разправии. И тъй като последно време не съм купувал много бурей, именно защото наблегнах предимно на видеокасети и затова не съм бил толкова активен тук в каналът. Това е едното заглавие, което възнамерявам сега да разопаковам пред вас, а именно Godzilla срещу Kong. И другото, което лично за мен е още по-специално, това е Лигата на справедливостта, а именно Snyder Cut, който е 4-часовата версия и лично за мен е перфектен филм. Нека да оставим най-хубавото за накрая, затова ще започна с Godzilla срещу Kong. Има си картона на сликче, така да го нарича. Тя се маха. Отзад имаме това. Това е, което се вижда без нея. И бакграунда. Това издание, между другото, трябва да има и български субтитри за колекционерите, които задължително търсят такива издания. Нека сега да махнем и шринкрапа. Не съм сигурен дали ще се фокусира тук да прочетете субтитрите, но определено пише, че има. И това е съответно диска, няма никакъв артворк по него или някакъв background cover. Но толкова. И дойде ред на по-готиното заглавие, поне лично за мен. Мисля, че поне спрямо аудиторията го оценяват на доста по-голямо ниво. Е именно Snyder Cut-а. Ето картончето. Пред. Отзад. Наведем сега контента тук. Снайдер определено се завърна и свърши чудесна работа. Определено не бих искал да гледам старата версия на филма никога повече. Макар, че имаше и там тук там е прилични моменти. Ето съответно изданието и без шринкрапа. Спайнат. Това, което се вижда отзад. Това издание вече няма субтитри на български. И изданието е в два диска, което е супер готино. И дисковете имат и артворк. Ето съответно диск 1 и диск 2. Предполагам, че втория диск е за бонус материалите и филма се е на един диск. Не е разхвърлям на два диска заради самото му времетраене. И другото нещо, което и самото издание предлага, са рекламни картички или там както ми се викат на други DC сериали, филми и прочие. Изглежда доста готино. И определено нямам търпение да си го пусна да го изгледам. На един дъх, разбира се. Тук и двете издания.
изглеждат просто чудесно. Определено ще хвърля още едно гледане и на филма, тъй като не беше най-якото нещо, което може би ще гледате, но определено не беше и чак толкова зле. И това е за днешното видео. Надявам се да ви е харесало, да ви е дал някаква информация. Ако желаете, мога да погледна детайлно да видя какви са бонусите и на двата филма, в случай че решите, че искате да ги купите. Знаете как да се свържете с мен и чао ви до следващото видео.